Пред вас отново е Милен Минков, който за пореден път ще разкаже за сигурността. Нямате проблем. Какво трябва да се направи в България с строителството, с детските домове, с видеонаблюдението на гражданите? Какви методи да се използват? Сега ще чуете. Видеонаблюдението е много слабо. Трябва да бъдат разположени много оптични влакна, много микроскопи, много наблюдения и трябва да се следи всичко до пломбата на зъба. Всичко трябва да бъде под микрофон. Трябва да се отчита всичко и дори по-често да се ходи на психолог. Това е видимо, ясно е на всички. А какво да направим с документите, с новите документи? Те имат различни холограми, може би има нещо закодирано в тях, което не се знае от хората. Новите документи представляват един буклук. Точно така. Аз мисля, че трябва човечеството да се бори с даунизма и липсата на веждите. Това е ясно. Трябва да се уедини телефонът, паспорта, ключът, портофела с новата ФСК чип карта, която може да се открие при загубено състояние дори и върху нея може да се види профилът, анфаста, отпечатъците на пръстите. По-скоро да може да се пусне до телевизора, до телефона, до банкомата, до касовия апарат в магазина. Това не е сложно, това е нещо, което мисля, че е в запор от недоброжелателите в човечеството. А децата, които ходят на детски дом, на детска градина по-скоро, тяхната сигурност как да се подсигури? Бащите, които ги водят там. Положението там е описвано от професионалист, че е най-тежко. Аз не съм професионалист, но съм с впечатление, че не е весело, след като децата се дърпат, не желаят да отидат на такова място. И такова място е едно съборище за шпионаж. Голям шпионаж. Национален. И световен. Вариант да се закрият детските градини. Непременно. Как да отглеждат децата си хората? Друг вариант. Построение от ТВ блок проект, където конструкцията ще е предимно от сребро. Ще има ли някакви помещения, които могат да се използват? Да вземат функцията на детската градина, която ще закриеме навсякъде по света. Има идейна ставка в близостта между детската педагогическа стая, компютъра и учителския кабинет. Да. В някаква форма. Тя може да се явява и към родителите, като дребни познания, например, как да се повива бебето. Не да му се повива под крачката завивката, да не може да порасне, а да се увива така като пасче и да може да расте. Фасче цигарено? В смисъл така, нали, да се увива в форма, в която да може лесно да порасне. Тип пашкул. Примерно. Да. Докъде стигна с блока, с проекта на блока, който ще е 100 етажи нагоре, 100 етажи надолу? Много хора ме питат, крупни инвеститори. Той не може да се осъществи без наличието на хора, които присъединяват към себе си още хора. В един момент човечеството разполага с безплатен метал, безплатни възможности. В друг момент то е спирано от хора, които са с предразсъдъци.
нежелаещи да се прегледат, страхуващи се от белите престилки. А не трябва. В друг момент се наблюдава едно агрохипнозно, общо такова впечатление, че трябват много пари, че не е възможно. Щеше да се казва Lego Liebherr Panasonic Hilti, доколкото си спомням. Lego Liebherr Hilti Panasonic. Това ще е сградата. Някакви подробности за строежа, за функционалността и щеше да има нещо на принципа на скритата перка на хеликоптер. Ами за последно мога да кажа, че нейното идейно тълкование е това да бъде най-лесната достъп до приспособението за совалъчна кула. В смисъл няма да се изразходва толкова много гориво за изтласкването на някакво средство във формите. Значи ще може да излитат и летателни апарати от твоя блок. Да, вертикално нагоре. Най-новите технологии. Не са това. А какви материали ще се използват, за да е здрава конструкцията? Както може да се наблюдава в най-малкия елемент за гъвкава и много устойчива стомана, в 1 мм кубичен здравината на метала, който може да пробива метал, така може да се наблюдава и практически в нуждата, защото така или иначе метала представлява вид цимент. А ще има ли видеонаблюдение? Абсолютен контрол. Толкова много, че в най-засекретения сектор трябва да се вижда каква е комуникацията между мъжа и жената. Евентуално да не се подава морзова информация по някакъв начин. Като почукване по стените с лъжица. Да, и това е нещо също. Личните карти ще се преглеждат ли на входа? Генома на тези, които влизат, да са здрави? Най-модерните чипове, които ще бъдат, трябва да бъдат нещо незабележимо и малко по-разпръснато в пространството. Така че трябва да се вграждат все повече елементите на разсъждение, за да си вземем с Богом с обемните, слабо така загатващи идеята за телевизор, за видение и за такива неща. Да загърбим аналоговата техника или да се върнем към нея? Няма смисъл да се връщаме към нея, след като може да се работи с много по-добри бъдещи технологии. А VHS системата, VHS системата по-точно, магнетофоните, тези любими наши неща от миналото. Ами всичко трябва да премине в кодаторния диск, който е с знаков код безкраен. С пълната яснота, която е микроскопски ясна. Друго да ви попитам, защо пчелите умират в световен мащаб, изчезват? Човечеството не може да живее повече от 4 години без пчели. Какво да направим по този въпрос? Касае ни всички. Меда изчезват, умират от вероятно от GSM-ите, от пестицидите, от кърлежи, замърсяване. Твоето мнение? И може би това е някаква заблуда. Трябва да има малко по-разгледан вид от типа пчела, нейните възможности за приспособяване. Как да направим да не изчезват? Трябва да се подобри фактора на пчелата. Ако тя не може да се справи с GSM, защо да няма пчела, която да може да се справи?